Описка за удостояването на генерал Васил Делов с ордена Стара планина първа степен с мечове започна още вчера в няколко български града. Инициаторите очакват идеята да добие национален характер. Инициативният комитет за събиране на подписката е сформиран спонтанно, след като общинските съветници от ДПС отказаха да гласуват генерал Делов за почетен гражданин на Кърджали. Председател на комитета е депутатът от ГЕРБ Цвета Караянчева. По думите й, сред инициаторите има и много български турци. Подписката ще бъде внесена в Министерския съвет, а оттам и в президентството. Разбира се, че го подкрепя. То е от Асково, от душове за нула време е освободил Кърджали. Той човек на времето служил за Кърджали, за България, трябваше да слуша. Ама ти нали знаеш, ние се криво разбираме нещата, затова не е правилно, не е правилно. Това, което се служи според мен е, направо бих казал, ненормално. Не може ДПС постоянно да приказва да говори за толерантност, а пък в един такъв момент те не проявят никаква толерантност. Кой е генерал Васил Делов и защо 80 години след неговата смърт някои поставиха под съмнение воинските му постижения? Как генерал Делов става един от героите на Балканската война и защо в Родопите го приемат за свой освободител, разказва Йордан Димитров. За да разберем кой е генерал Делов, защото кръпта вода не става, потърсихме неговите наследници. Внучката на елитния български военен Надя Делова Демирева преподава цигулка на тези талантливи норвежки деца. Родът Делови се е пръснал из Европа и може би заради това по-европейски, с уважение и спокойствие гледа към памета на своя именит родственик. Надя си спомня сабията на дядо си, дарена на музея в Кърджали. Тази красива вещ е била в ножницата на генерала в дните на Балканската война. Тогава той е командир на Хасковски отряд. Със своите близо 12 000 бойци в битката при Кърджали Делов изтласква османската армия на юг от Арда и осигурява тила на втора българска армия при Одрин. През март 1913 година участва в обсадата и штурма на Одринската крепост. Крайъгълния камък на споровете днес вероятно са резерви срещу поведението на Делов и бойците му при битката за Кърджали. Според разказите му пред неговите внуци, истината била такава. Избрал изненадващ штурм на града, който не позволило на турците да реагират и да потекат реки от кръв. Имало е от турските войски войници, които не са допили. Имало е фелджари, пълни с кафе, които не са допили кафето си. Така са били изненадани. Генерал Васил Делов с войската си е прогонен по шибудуци, а не точно от турци. Защото турското население, което е живяло по това време там, са имали много добри отношения и с българското население. Не е имало никакви кръвопролития и дори към войската, която той е повел, имало много турско население от местни хора. Днес срещу този разказ на Делов пред внуците му не открихме друго мнение. Но бойният дух на генерала далеч не се проявява единствено в Балканската война. Години по-рано, едва 23 годишен командир в една друга война, сръбско-българската, той оглавява нечувани атаки срещу вражески позиции при Драгоман, Цариброд и Пирот. Така Делов заслужил генералските си пагони. Вече отичен с тях като командир на 9-ти пехотен пловдивски полк по времето на парад с остър тон, отговорил на забележка на княз Фердинанд, като му казал, че войниците му не са мръсни и черни, просто се връщат от учение и са изтощени, а и трябват пари за нови униформи. Царя не се здрависва с моя дядо и ръката на моя дядо висва във въздуха. Но това не го е склонило да отиде да поиска прошлик да се извини на царя. Генерал Делов искал да бъде уважаван, но и уважавал. Никога не си позволявал войник да му лъска бутушите, смятал, че на бойците задълженията са други. Просто съм чувала, че е бил много човечен и е бил винаги сред войниците, е бил наравно с тях, никога не се е държал като началник към войниците си. И са го уважавали много. Надя Делова често говори на норвежките си ученици за България. Те били впечатлени от нашите неравноделни ритми, искали да научат и за историята на страната ни. Да започне с разказ за генерал Васил Делов. Защо не?